150. Завършените палестинци в България са 3000. Много от тях са на водещи позиции в обществено-политически живот, дипломати, бизнесмени, най-изявените лекари и така нататък. И те всички говорят български. Там съществува и много силно дружество. Сега, имайте предвид и друго, че организацията Хамас не е това, което играем медиите. Организацията Хамас от този конфликт, сега в момента идеята там беше съвсем различна. Замисъл е бил съвсем друг. Тя изглежда консолидирана, тя изглежда по-силна. И сега още повече се засилиха шансовете за отцепване на самостоятелен регион Газа. И то под ръководството именно на подобна организация. Защото, че израелски политик, който да се реши на военна агресия срещу Газа или срещу Ливан, след уроците, които получиха от Хезбола и от Хамас. И именно за това, в това се състои силата на тези движения, защото те не са събрани на едно място. Те не могат да бъдат унищожени там, като римски легион да им даде битка на един театър на военните действия. И от друга страна, моля, обърнете внимание на това, което става в външната политика на Съединените американски щати, тъй като, по-моему, те са единствената държава, която може да оказва натиск, включително и сега върху евентуалните формирания на ново правителство в Израел, тъй като Израел отива към дясно, радикално дясно правителство на Ликуд, заедно с новия лидер Либерман и религиозните израелски партии. Това нищо ново няма да донесе на мирния процес в района, или поне преговорите ще замлъкнат за следващите години, докато това правителство, разбира се, падне, тъй като той ще се крепи там на един-двама депутати, мнозинство 120 човека израелски. Неговите хора са 10 човека. Значи, не е лошо. Вижте какво става в новата гореща точка след Ирак, Афганистан. Значи, онзи ден президентът Обама обяви едно намерение, за което вече върват практически действия по сформиране на екипи за преговори. Специалисти от ЦРУ, политици и познавачи на региона за преговори с умереното движение на Талибан. Вижте за какво става въпрос. В същото време президентът Буш обяви $25 милиона награда за главата на Мула Омар, лидера на Талибан, който живее в Саудитска Арабия. А Хамид Карзай, проамерикански президент, го покани и каза: ела, братко, да работи на тук. И какво ще се случи в тази държава следващите няколко години, ако нещата продължават по този начин? Барак Обама беше онзи ден даде еднозначен отговор на въпроса: печели ли САЩ войната в Афганистан? Забрани бойните действия? Не, казва, не печели и забрани бойните действия. А ние имаме там вече около 500 човека, сега се готвиме и болница с говорим. Така че ние сме свидетели на една особена динамика на обстановката, както в същинския Близък изток и огромното влияние, което тя оказва. Вече не са започнали. Най-вероятно стрелва в това. Да, най-вероятно, защото да не се влияят на такива страни в супер. И ред. Това е, което аз искам да ви кажа. Предполагам, че това е, което сте чули за някакви въпроси. Ако не, поне имате... Защото е един от такава пирамидна анализа има място там. Не може да го изключите от геополитиката, посланците и да изгонят Великобритания и Франция, а станат са Щатите и Съветските съюзи. Всъщност, реално никога не е бил без контрол, но тия играят огромни. Големите проблеми на света, равновесията в сигурността, в горивата, в зоните на влияние има географски много интересни зони в района, превръщат Близки изток това, което Кисинджър каза, че е Европа от 17 век. Европа от 17 век е едно тъжно място на религиозни войни, когато единственото условие да преговаряш другия, той е мъртъв. Това условие е трудно изпълнено да направиш продуктивни преговори. Така че, ако погледнете собствената култура като от самото създаване, това вътрешно разделение, представете си при нас да имаме на религиозна основа добро разбирателство с католиците и пази Боже с протестанти.
Всичко това да го правим заедно. Дето вика дядо Вазов, неговия достополетен хаджимат, когато ругае внучето, казва протестант ли мирен. Това е всъщност най-лошото, което може да се случи. А това върви от създаването на исляма. И освен това, тия много крила, перца, перушинки, те не са от днес. И те до известна степен отговарят на определен културен стереотип на поведение. Всеки е голям, всеки е абсолютен в исканията си. Много трудно се решава този въпрос. Примерите,